Здравейте! В последния ден тази седмица и неделята, и понеделника се очертава да бъдат тихи, спокойни, сравнително слънчеви. Казвам сравнително, тъй като днешния ден е малко по-особен. Можем да погледнем сателитната карта. Виждате тези ниски облаци в района на Черноморието. Те, за съжаление, ще останат почти през цялото денонощие там, с усещането за по-мрачно време. Същото нещо важи и за мъглите по поречието на река Дунав. Покрай водоемите обикновено в такива обстановки се задържат или ниски облаци, или мъгли. Иначе, денят на останалите райони, където мъглата успее да пробие, ще остане слънчев до края до вечерта, с температури след обед от 9 до към 14-15 градуса. По подобен начин ще премине и утрешния ден. Отново в ранните часове ще има условия за мъгли покрай водоемите, в котловините, в низините. След това от 10 до 15 градуса температури. Седмицата, която започва, която ще започне всъщност утре, ще бъде спокойна до сряда. До сряда температурите ще се повишават и в сряда се очаква да достигнат стойности около и малко над 20 градуса в обичайно по-топлите части на страната. От четвъртък, по-динамичен период, ще се понижат температурите, ще премине студен атмосферен фронт. Един в четвъртък, втори в събота, ще има валежи и от дъжд и от сняг, обаче все още е рано за точна прогноза със сигурност. Сняг ще падне по високите части, предимно в западната половина на страната. Такова ще е времето.